Вътре в мене тъмнина, като стая без врата и прозорци. Моят глас е шепот в прах, потънал в собствената си тежест. Трябва, учи, не излиза и мълчи, търпи. Животът ми е чужд, управляван от ръце, които ме нараняват. Мечтите ми са заключени, крилата ми отрязани от родители, отвратителни, които не знаят какво значи любов. Мразя себе си, мразя това, което съм. Мразя, че никой не ми позволява да бъда аз. Опитвам се, но от борби се уморих. Опитвам се да живея както желая, както аз знам. Винаги ме спират, винаги ме съдят. Или изпълняваш, или си на улицата. И това е моят живот, моят ад, моята тъмница. Вече не искам да живея, усещам как се гърча отвътре. Нищо не ме крепи на земята, всичко тежи като камък. Смъртта изглежда като покоя, животът война, война, от която никой не излиза жив. И вътре в тази тъмна стая се боря с призраци, които наричат семейство. Опитвах се да бъда някой, който заслужава уважение. Опитвах се да мечтая, но мечтите ми са разбити на земята. Всеки ден е битка, всеки ден стена, в която удрям глава и оставам без въздух. Сърцето ми е уморено, душата ми крещи, тялото ми иска да избяга, да се скрие някъде, където никой не може да ми каже не, където мога да дишам без вина, без страх. Опитвам се, но силите ме напускат. Всеки ден е стена, която се издига пред мен. Когато затворя очи, виждам само едно: покой, който изглежда по-реален от живота. Вече не искам да живея, усещам как се гърча отвътре. Нищо не ме крепи на земята, всичко тежи като камък. Смъртта изглежда като покоя, живота война, война, от която никой не излиза жив. И вътре в тази тъмна стая се боря с призраци, които наричат семейство. Но ако някой чуе този шепот, може би ще види искра, която още не е угаснала. Може би дори в този ад има шанс за въздух, за малко светлина, за спасение. Финален припев. Да живея, усещам как се гърча отвътре. Но може би някой ръка ще хване моята. Смъртта е примамлива, но животът може би все пак е шанс да намеря място, където душата ми е свободна. В тази стая без врати
Може би все пак ще се отвори прозорец.